Замок yapıyor. Ha? Zamakta yapabiliriz. Ay ellerini koyma parmaklarını. Koymadım. Yap beni galiba. Hadi be canım. Da. Ne oldu duruş? Da. Ne istersen. Leska je 30. maj. Da. Дойдох ме на море. Да. Да се врата. Малко е студена водата. Ama niye все пак ще слизаме? Колко чисто е морето е хубаво. Да. Да се запаме и краката малко. Османи, полиците в Холандия, Белгия, Германия. Франция, Германия. Завиждайте. Къде сме? Небето и водата, цялата вода. Да, ето хората тук шах играят. И кажи едно чао, барега. Чао. Haydi. Bastır şimdi. Ne oldu şimdi?